Тук усещам, че имаме проблеми с персонал. Подпрели са се, никой не иска да бачка. Тягай се в кръста и започвай да бачкаш. Ало, да. Ти ме обслужи ли някой премиум консултант, продавач? Искам да купувам робот, който да изчисти целият апартамент вместо мен. Искам аз да лежа и да гледам телевизия, той да чисти, после само да стана и да кажа и бах ти робота, аз направо по-хубаво, по-добре чисти от която и да е прескрипана пачавра, да ми говори глупости на килограм и да изслушам простотиите, разбираш? Ало, да. Делта Уно, си, чуме, hijo de puta, да кажеш мене с това. Не си купи от Холандия робот, дето един същ е 200 евро по-надолу, дойде са на 30 тук, сега да гледам пейския тащави в техномаркет, като си прос. Това е. Плащай сега да дебели, айде ти дойка в главата. Точно така. Да. Плащай на този дебели. Дебелия извод. Теб няма да показвам, а нареждай го. Не, това неговата мама е прасе. Той ни иба майката. АПС. Мислим за хората. Ти вярваш ли го това Дебелия е мислил за хората? А? Да направим нещо за хората. Значи Дебелия ще в Дубай частен самолет, ти ще опъваш къдеше тук. Тъй ли? А справедливо ли е според тебе? Аз няма да те издам, аз не съм шпионен. Шано. Така. Сойменчо, wait. То се с много голяма станция. Това нещо аз къде ще го навирам да си. Много добро за смъкване. Много добро за смъкване. Мен така ми казаха и за Роузи, ама тя изобщо не дойде. И било майка. Добре. Момента е на хубава промоция. Хубава промоция. Да. Мислиш ли го наистина? Сойменчо, wait. Това е ново моделче. Това е ново моделче с много добро засмукване. А мие ли? И мие. И си посушавам общото Мие, смучи, само се суши и се върти и се сучи. Това най-новия модел ли е? Най-новия. Хлибидик Дойчланд. Искаш да кажеш къпиш ма без сапун. 6 евро in the nose. Мислиш ли, че е добре? Да. Кой ти го каза? Дебелия ли те научи така да къпиш клиенти? Базикал си. Това е много голямо нещо. Къде ще го мъкна аз? Не, вие ще го мъкнете, ама аз после къде ще го слагам вкъщи. То не е измислено от мебелиста. Къде е то голям китук? Ей, това ще бъде, така ли? Ще го правим, тото и половин хладилник. Какво фризер, че лута си хладяваме? Не. Това е прекалено огромно нещо. Ей, това какво е? Това какво е? Също робоче, само че трябва да му изпразваш сам контейнерчето. Аз трябва да му изпразня сам контейнер. Ко пречи? Целта на уреда е максимално да те улесни. Максимално да ме улесни. Той ще ме улесни достатъчно. Аз мога само му изпразня контейнера, не е проблем. А това ко ще ме улесни, като ще ми взема място да един шкаф и ко ще такова? Той няма да ти казва, че трябва да изпразваш контейнера. Той няма да ми казва. Здравей, Дайсън, как си? Това ще ми ли? Той има и камера 360. А? Това ли е просто? Колко пари? Е, това българско удоволствие. А? Това примерно вадя го от шкафа и му казвам, улеснявай ма и става и заминавате. Охо, 1,3 евра. Къде вече гледаш да ме разтовариш здраво. Това какво е? Това ще улесни ли по-долу? Не. Не можеш чисти апартамента даже за 300 евро. Не, 1,3 няма дам сега за тая глупост, съм си измерил моето място там, къде да решим такова. 300 евро ще дам, ама 1,3 днеска няма дам. Сиомито, какво може да прави това сиоми? Да изчисти и да се изпразни контейнерчето. Това е, няма да ми, няма да правим нищо. Еми той ми има, не е толкова детайлен, както другите. Колко Няма детайлен? добро засмукване. Няма такова за смисъл. Разбира се, целта е да ти отмини. Да. Това да колко беше? Не бе, не може такъв огромен шкаф да си. Ама той е огромен шкафа и 6 ще дам. Ама, кой нещо, какъв голям ксерокс е? Малко по-вляво. Това ли е? Да. Знам къде ще стои. Къде Къде ще стои това нещо? Това черното какво е? Това черното за какво става с него? Това черното става ли? Не съвсем. Знаеш кой? Я дай една проксмокачка, някаква ръчна и такова. И няма да занимавам с глупост. То се е видял, че пак ще трябва аз да се движа физически. Плюс това аз трябва да правя кардио, аз съм менчо, wait. Нещо пак да не е най-мента джистото, да има някакъв премиум в него, разбираш? Провента. Устройва ли ме обаче като качество е въпроса? Добро засмукване има. Добро голям за смукване. контейнер. Голям контейнер. Станцията, където Обикаляш да с него, поставиш. не е включено в контакт. Не. С батерия. И примерно като почнат моите участия, като взема да обикалям примерно курвите на Луцифер из държавата, направо носим проксмокачката заредена, почва да чисти косе в Мирисава, минавам и заминавам. Добре. Здравей, Бош, как си? Той Бош добре ли е? Кой казва?
Ще маневрирам ли добре с него? Както съм мяткам и си вървиш, той събира, така ли? Ще ми или нещо? Къде е ровента? Тя и ще ми. Би му майката. Къде е тая ровента? Ме е бош на мен, трябваше. Къде е ровента? Ела. Локалите те няколко. Ела да ми обясниш хубаво, защото май ще я взема. Те и? Малка турбочетка, за Всичко има, да, препарата къде се слага? Батерии. Се слага препарат. Просто се слага вода, където да можеш само да забършиш. Сигурно ли? Да. Тя къде те 500 евро, там беше и робота. Какво ще кажеш? Това ти трябва да го кажеш. Аз трябва да го кажа, ама то е същата работа. Робота сам ще обикаля, обаче ще върви с куфара. То куфар трябва някъде да седи и робота да се връща и само ми се мотай в краката. Ясно. Убил майка. Въпрос е, аз се двумя сега дали пак вземам правилното решение, защото този ден ме изпраха в ендпойнта 500 евро назад. Сега ми идва направо да отида и да поискам връщай парите, разбираш ли? Продаваха ми дънките на King Von и бах техните дънки. Все едно само продължаваме промяната, те нямат разширяване. Продаде ми едни маратонки 220 евро, много са хубави, коркова подметка, в газа и бах ти спарващи. Ще ги връщам. Това след малко. Ровентата, 500 евро, крачиш с нея и се чувстваш, или това нещо да се чудя къде ще се прибера само. Със сигурност е по-добре, докато върви музиката, той да обикаля само и да оправя ако трябва. Обаче не може да върви с такава голяма станция, лица. Къде ще нахакам тази станция? Но едно е сигурно, аз трябва да се върна с почистващо устройство. Ти коя ми препоръчваше? Това Xiaomi, така ли? Да. Сигурна си. Сигурна съм. Защо е бяло? Не може ли да е премиум, да е черно? Какво да видя, тя ако ставаш за нещо, тя ще я каже. Тук му е водата, тук са му другите работи, слагаш го някъде. Като писния го гледам, взимам го цялото и го махам, варя го и го слагам там. Няма го обикалям. Иде? Xiaomi. Не ми се струва много премиум. За това говориш? Искаш да кажеш, това не е модела. Това по-премиум ли е? Как ще го видя физически? Това ли е? Като това. Като размери, Да. същото е. Я го извади да го отворим сега ще кажа. Май ще го взема, май. Unboxing. Трябва сега да го почувствам дали има някакво премиум усещане. Ужас. Белия иска да ме лашне от това те. Той е съндък, той стои, това влиза отдолу, така ли? Съндъка винаги трябва да е пълен. По цял ден аз обикалям, ходя, мяткам се и той върви след мен и чисти. Ще ми се навирали в краката по време на това. Сигурно е. Кога излезе този модел? Преди 2 години? Ти ми викаш нов е. При нас е малко по-бавничко. Ти ме отказа направо. Точно бях готов да доближавам това до посттерминала. Има тикс. Виждам го. Гледам да проверя. Малко. Той има тикс, но не трябва да го махнем. Сой менче уейт. Чувстваш ли го премиум този резервуар? Какво правиш? Снимаш ли шално? Ужас. На месенджер. Бадър Хари. Да. Трябва да ми почувстване някой да изчисти. Обаче не ми се струва много премиум за 600 евро. Не знам колко. Ти гардероб ли купуваш? Колко купуваш? Много голямо, да. Тига, мига, ама те ги знам. Те значи всичките са сигурно с такива големи резервуари. Какво ще кажеш? Искаш да кажеш, това е устройство. Кой го казва? Правиш много... Сигурна си. Ние гаранциите ги знаем. Сигурна си, много добре си. Какъв препарат ще използва това нещо? Говори, слушай, няма се занимава с дебелия, ти локализира гласа, той не е менчо уейт. Аз съм. Добре. Казваш, това е. Сигурна си. Да. Да ти вярвам ли? Вярвай ми. Имаме сделка, дай го на касата. Отиваме на касата, дай. Охо, колега, то те има дръжки. Ало. Ей, тук. Знаеш ко? Да. Това ще го взема. Колко кила си се 100 кила? На колко години? Да. Взема да знае. Да. На 16 години виж какъв гръб изкара. Колега, какво правим? Какво смяташ да правиш? Тренираме. За къде? Аз тренирам борба. Гледай какъв добитък е. То е много корало това. Да, плащам с карта always. Попътването вътре ли? Чакай, не се разбрахме за процентите. Вие не можете да ме гърбите без отстъпка, премиум отстъпка. Точно един ден след Велик ден. Ела, извикай менеджерката, защото още сделката не е извършена. Да. Това е максималната отстъпка, която мога да се възползвам на Велик ден за този стар модел Xiaomi. Имате ли карта за отстъпката? Нямам, представя си, че не имам. И съм Ние можем избегал. да ви направим само едно имейл, че ни трябва и ще помня, че
4%. 4% отстъпка. Може ли да ни снимате? Това са 40 евро на 1000 евро. 600 са 20. Това е информация. Няма никаква отстъпка. Повече няма се пазарим. Дай да плащам и да съм махам от надибелия обект. АПС. 659 с карта ли правя? Нали беше 560? Колко е ценичката? Кара за различно. 659 не го запомня. Да. 560 пише. Или аз вече въвиждам двойно. Кома направи ти, бе? Той най-хубав робот беше май 800 евро. Пак се прииба. Пак ще се прииба, май, а? Прецакаха го. Чай малко още не е кликнал телефона. Нищо не са ме прецакали. Или омодрен тире кой. Прецаквате, ма. Я малко чай да... Само ми кажи какъв препарат трябва да такова. Това от нея ли беше? Чувстваш ли се премиум? Сега колко беше тая на промоция ли е тя? Той ще ми пробутат друга машина. Тая е от тези си колко на толкова, повече проценти от това не може. Шефата сега ще изтропам за още 5%. Ти е по-яко от малцинствената платформа. Да, извинявам се, пиратки ли, за какво става въпрос? Аз не мога чакам цял ден. Дошъл съм да купувам робот за 6 евро, защото искам рапидо, няма чувствени фирма. Искам да плащам и да се изнасям. Вие бяхте на касата? Аз бях на касата, вие объркахте поръчката, дадахте ми друг кашон. Аз няма да си взя тук до вечерта, ще дам 6 евро накрая от 3 страна за Бургас, си го набрал отзад този робот, после да разбереш. Вписате ми неща, аз съм антигерой в цялата работа, но мотайте ми са там и такова, че бахте хората. Аз искам всичко да става бързо и да е премиум, а те ми спират нещата. Искам само да кликна и да се махам, разбери, но... Да. Ето го, да, разбираш, защото те ми бързат. Да, кой не го дигай. Изчекнахме ли го? Същия, да не стане грешка. Съвръщаме пак. Плащам с карта. Always. Ще го носим това. Сега ще върснем доклада. Трябва да се кашваше на стерео. Той иска да се вози. Да. 550 български боливара. Кога? На разпети петък. Забравихме всичко, да. Тук е. Да. Още 4% ми каза, аз забравих, калкулирай ги. Да. Още 4%. Колко е това? 500 евро. Сега ще ги сметна. Сега ще ги сметна горе-долу. Идва към 20 евро. И тези двете. Промоцията няма 4%. Всичко отива при Дидо и неговите тези двете. Плащам с карта. Да. Един момент. Фактура ще искам, забравих. Искам да взема фактурата, защото, нали, ако ме разбираш правилно. Булстата? Един момент, само да ти кажа, че трябва да вия булстата, изчакай. Да. Със здраве се е ползвам. Със здраве да си я ползвам, момчета, да. Да не ти умръзва Си бързо, спомняте, че да ни после отвариш. че заедно я купувахме. Пък ти я носи я кара в багажника. И тези двете. Той има от тях, Чакай. И той ли ги има тия двете? Той наследил гърдите на майка. Неговите не са тъчак такова, Наследил обич ми. гърдите на майка. Да, наследил гърдите на майката. Виж как се ебават тия какви са ули. Да, така се отвориш фактурата. Коя фактура е за фирмата за счетоводството? Това е фактура, така ли? Нямаш други фактури? Това са на Дидо фактурите, добре. Аз съм платил вече. Обичам феновете си, мамка му. Сега отиваме, кучето е гладно, то трябва да яде, защото не можеш да се мяткаш, ако не абсорбираш въглехидрата си. Как да ни бачкам? Кьорав ли си, че бачкам? Аз съм треньор по физическо и това онова. You can call me Andrew. I got a backpack on my back.